Здравейте! Искам в това кратко видео да ви запозная с Катето Илиева, която е партньор в моя екип вече повече от година. И защо правя това видео? Тя е човек, който винаги е търсил възможности и случайно аз попаднах в нейния живот с моята възможност, с нашия екип Inspire. Тя без да се замисли тогава грабна възможността, за това ще й дам думата след малко. Тя грабна възможността, почна, постигна някакъв резултат, после реши да почине, занимаваше се с други неща, които й бяха фокус, после реши да продължи с LR и в момента е взела твърдо решение да успява. Но искам да наблегна на това как тя започна, защото тя е пример, че когато човек търси, когато човек иска да успява, търси варианти за развитие по някакъв начин, оглежда се за тях, винаги живота му дава такива варианти. Така че, Кате, отговаряй с няколко думички да разкажеш личната си история, с какво се занимаваш, откъде си и така. Здравейте, много ми е приятно да разкажа това, което ми се случи преди повече от година. Бях на кръстопът и ми трябваше допълнителен доход. И когато Денис ми писа, буквално той ме попита: искаш ли, търсиш ли начини за допълнителен доход, без да напускаш основната си работа. Това прочете ми мислите. Това беше за мен, вау, как човек се свързва и знае какво искам, какво търся, но всъщност аз го търсих и намерих това, което търсех, така че се възползвах от предложението и наистина съм доволна, че го направих. Това много ми помогна, защото освен допълнителния доход, аз открих и възможност да се грижа за здравето, не само своето, и на цялото си семейство. В момента имам 3 дечица, които са инвитро и за мен тяхното здраве е над всичко. Но за да бъдем здрави, щастливи и да се наслаждаваме на целия живот, който ни предстои всъщност, трябва да имаме доходи. Доходът от LR точно това позволява, като пренасочиш само своите ежемесечни разходи да печелиш, което изглежда трудно, но не е. След като ние с 3 дечица вкъщи успяхме да го направим с мъжа ми, мога да кажа, че съм много истински благодарна за възможността, която ми даде. Да, супер, Кате. Всъщност ние се запознахме онлайн. Аз помня как случайно ми излезе твоя профил във Facebook. Ти беше на профилната снимка, харесах те просто, не по този начин, защото ти си може да си ми майка. Хареса ми просто, беше усмихната, разгледах ти профила, видях, че си сред хора, ходих по разни обучения, харесах те и реших просто да попитам дали търсиш варианти и аз оцелих момента, може би случайно или пък не, аз оцелих момента, в който ти си се оглеждала за такива варианти. Така, сега искам да те попитам, как намираш време вече? Как намираш време? Ти имаш 3 деца, хората нямат време, твърдят, че по цял ден са заети, ходят на работа, ти също ходиш, даже доста неща се занимаваш, децата ти са малки, между 5 и 9 години. 9 и 11. Да, 9 и 11, имаш 3 дечица. Как намираш време? Повечето хора не биха го намерили. Как успяваш? Аз имам приоритети. За мен приоритетите са много важни. Когато имаш график и го следваш, нещата се получават. Въпреки че сме с 3 дечица, въпреки че се справяме не само с наша помощ, живея при свекърва си и свекър ми, които много ни помагат, имам приоритети. И за мен е много по-важно здравето и финансите, отколкото някои развлечения, които не си позволявам всъщност. Правя си график, следвам си го и гледам всичко това да се получава. Защо? Защото когато имаш цел, ти трябва да я преследваш и естествено е да се лишиш от нещо. И ти сам трябва да решиш от какво да се лишиш всъщност в своето ежедневие, за да постигнеш целите си, за да ти се получи. Защото аз какво правя? Промених само едно единствено нещо. Времето, в което си лягам. И това на мен много ми помогна, защото вечер не гледам телевизия, не се занимавам с неща, които отвличат вниманието ми и ме разсейват. Единственото, което правя е да си легна рано, затова на другия ден съм изпълнена с енергия. Наспивам се по-рано, имам време да погледна бизнеса, да обърна внимание на себе си и тогава си помагам да имам енергия за всичко останало. За мъжа ми, за децата, за бизнеса, за основната ми работа, която аз още не съм напуснала и си я действам и нея. Да, доста голяма част от хората в екипа, даже всички да не кажа, започват LR като нещо допълнително. Това, което исках да чуя от тебе и ти го каза всъщност, аз много добре го знам, то е приоритет и цел. Да избереш днес да гледаш телевизия или да прочетеш книга. Да избереш днес да отидеш на
просто ресторант, кафе, да дадеш там парите си или да отидеш на обучение, да отидеш на тимбилдинг, да инвестираш известно време в себе си, в развитието на своя бизнес, така че после да напуснеш работа, да имаш достатъчно време за децата, което е най-важното, да имаш финанси за тези деца и така нататък. Супер, Кати, какво искаш да кажеш на хората, които се чудят дали да започнат или те първа са започнали? Какъв съвет би им дала, защото те също като теб нямат опит, най-вероятно, не знаят дали ще се справят. Какво би казала на тези хора? Ами хора, действайте. Когато имате някаква цел, просто действайте. Не я мислете много. Колкото повече мислите, мозъка ви почва да измисля причини, поради които да не започнете. Да. Единственият вариант е да почнете да действате. Аз реших и започнах. Нямах опит, но екипа, с който започнах, ми дава достатъчно силна подкрепа, за да мога да продължа, за да мога да се усъвършенствам и да имам основата. И гръб. Затова е много важно в кой екип ще започнете и какво ще дадете от себе си. Много хора започват с това: аз искам. Аз започнах с това: аз давам и естествено е да почна да получавам. Така че Да. не се чакайте. В живота не получаваме според нуждите си, получаваме според това, което даваме и това, което можем. И всъщност това, което искам да обобщя твоите последни думи с едно изречение. Намерете защо да започнете. Как идва в последствие. Как да го направите. Чао от нас, успех Чао, на всички хубав ден, успех. и ви желаем само успехи.